Благодарение на вас стигнах до тук, за което съм ви много благодарен. Сега ще се опитам да оправдая вашите очаквания, като дам всичко от себе си. Благодаря ви. Няма. Ти да го заредиш. Аз имах Ферари, ще да ти го дам веднага. Изключително си добър. Много, много ми хареса и на мен. Много е мислено. Детайл е направен страшно. И най-вече с чувство за вкус, което е рядкост. Рядкост. Аз съм много доволен, че ти се появи тук. Тогава не следих добре това шоу, което беше при Слави, но тук имаш много тежка конкуренция, да знаеш. И за мен ще е истинско удоволствие да ви гледам в сблъсък на финалите. Така че от мен имаш едно голямо да. Мерси. Мен имаш да, категорично. Мерси.
Няма случайности в живота. Не случайно си спечелил Танцувай с мен. Аз ти пожелавам да спечелиш и България търси талант. От мене също имаш да, три пъти. Да, ще се видим на полуфиналите. Любо, Хилда и Маги оцениха таланта на Метин и той продължава напред. А в такива случаи народът казва, който